Здравейте, вие сте с Парчета живот. За да ви представя днешния ми гост, ще ви цитирам едни негови думи. Най-скъп на сърцето ми е Ямболския Лъсков. Там, където Симеон Варчев ме направи баскетболист. Мене, дюстамбалията, ненадежният, сърдечно увреденият. Това е началото на баскетболиста Георги Глушков, който е първият българин и първи европеец в NBA, Националната баскетболна лига на щатите. Вижте пътя на Георги от Трявна до американските върхове. Детството ви е преминало в Трявна, а определяте себе си като беладжия. Какво си спомняте от тогава? Спестяваха на майка ми тая дума и казваха, че съм буйно дете. Нали? Това беше израза за пред майка ми и нейните приятели. В обща линия през зимата, през лятото, с велосипед, с ски, с шейна, с футболна топка, с баскетболна топка, имаше много спорт. И много радост. И тогава вие сте спортували много. Футбол, хандбал, но не баскетбол на първо място. Баскетбола бях, може би, най-незабележим. Един от другите. От всички толкова много спортове, в които сте бил и добър, а родителите ви в същото време са искали да станете лекар, как се насочихте към баскетбол? Те много, много мечтаяха, нали, да уча медицина, но как станах ли? Не знам защо баскетбола беше такъв спорт. Играеше се в училище, по-големи от мене, възрастни мъже, гледахме, имаше Б група в Трявна. И изглеждаше доста хубав и труден спорт. И много от моите приятели играеха баскетбол и бяха добри. И аз исках да бъда като тях. И затова исках да стана. И кандидатствах в едно, две, три спортни училища на 14 години. Без успех. Защо без успех? Ами, в уния години имаше такъв конкурс, висок баскетболист, където търсеха и намираха високи момчета. Но ръста, който беше впечатляващ, беше около 2 метра. Аз не съм, аз бях 1,80 нещо. Па може и малко повече, но това не е бил ръст, който е впечатлявал, нали, треньорите. Това е за 14 годишно момче? Да, за 14 годишно момче, 15, така е. И как става връзката с баскетбола всъщност? Ми исках много да стана, да тренирам спортно училище. Тоест да участвам в отбори. Не се отказах. А всъщност, ако трябва да съм искрен, майка ми ме подкрепи. Това мое желание. Но имала е проблем сигурно с баща ми. Верно ли, че една година той не е проговорил, защото... След като заминах в Ямбол, така имало една година студени и ледени отношения за това, че тя ме е подкрепила за спорт, който, нали, те явно не познаваха. А след това идваха ли да ви гледат на мачовете? Не. Майка ми идвала на един матч, в който имаше много публика и страшно много. Тя беше публиката и викаха, и ние паднахме с една точка. И след това не идвала повече. Аз съм бил на 15. Баща ми идвал един път на 18 години на матч. Вие всъщност много рано сте се отделили от семейството. Как се чувствахте сам? Ами не ми беше лесно. Трябва да съм искрен. Сам в друг град, първите няколко месеца има голяма криза. И ако трябва да бъда искрен, ще кажа, че обадих се на майка ми и казах, че искам да се върна. Тя какво каза? Тя дойде заедно с треньора и пред него ми каза, треньора Симеон Варчев. И тя каза, това е първата трудност в живота ти. Ако сега се огъниш, ще се огъваш цял живот. И с това приключихме разговора. По това време много трудно са се намирали обувки, с които да играете. Винаги е било. И сега последните години вече има всичко. Но тогава аз носех 48 номер. Ами как? Имаше руски кецови, режехме ги отпред. Преправяхме ги, ходихме на овощари да шият, да лепят. С един кецови 2 години, ако намериш. Такива години бяха доста трудни. Особено, но това, като погледна сега, не ми е пречело на този ентузиазъм, с който един баскетболист трябва да тренира и трябва да се следва съня. Това не е пречка, защото ми се е случило, нали, да нямам кецови, да тренирам с обувки в залата.
crowd chanting defense. Lumpkin, Westfall and Van Arsdale on the floor. Van Arsdale with a quick shot. It's a one-point. Нека да се върнем към вашия трансфер тогава в NBA. Как се случва това тогава? Случайен и обичайен. NBA си беше друга планета за баскетбол. Два паралелни свята. Малко по-различно. Но от Феникс в Италия. Защо в Италия? Да си кажа честно, мечтата ми била като състезател, нали? Като станах национален състезател, като почнахме да играем и нашия национален отбор да играе успешно. Така, не само на мен и на моите съотборници, мечтата е била да играем в чужбина, в силни отбори. А на мен ми беше в Италия. Не знам защо в Италия точно, но в Италия. Защото това беше един връх, европейски връх беше. В този момент ли бяхте един от топ-5 баскетболистите на Европа? Ами има такива класации, аз не искам да ги броя. Бил съм добър борец под коша, най-добрите. Оценили съм за това нещо във времето. Имало разни оценки, аз не искам да ги споменам. Може би така да е било. Съм бил и такава в... е статистиката. Такава е статистиката, да. Но аз сега като си спомням да такива други моменти. Статистиката не е момент. Моментите са пълна зала, много пълна зала, успорван матч, продължение, трагедия от едната страна, радост от другата страна, съблекалня, шампанско или наведени глави, гняв, събиране на енергия за следващия ден. Това са моменти, които се помнят. Статистиката не помня. Това са моменти, които и сега, като си ги спомня, така имам такива флешеви, които макар да се чувствам страшно. Само за момент, естествено. Като говорим за емоции, да минем малко и към личния живот. Кога се запознахте с Лучия? И къде? Еми в Казерта. Той беше и си още си 40 хилен град, който обича много баскетбол. Ама много, страшно много. Баровите пред баровите вкъщи се говори за баскетбол и се коментира. Мога да споделя само, че спортния живот там е доста по-различен. Тоест, доста по-аскетичен. Хората гледат, докато в Америка ни бяха казали, че не е хубаво да се появяваме в заведение, където могат да наснимат и да ни забележат в неприятни пози, примерно с дами. Имаше и такива заведения. В Италия беше по-различно, защото хората гледат. Гледат и те са католическа държава. Малко по-различно е. В смисъл такъв, хората обичат, радват се, страдат, обаче забелязват дали ходиш в заведение или в дискотека. И точно отбелязват какво правиш тая дискотека. Как, с кого си влязал, с кого си излязал, в колко часа, до колко часа. И хората говорят, и е неприятно. Спортния живот е за тях, ти си на професионалист си ударят, значи трябва да си модел. Това са неписани правила, които обаче трябва да си да модел. Спазват. Да. А със случая имате две деца. Те спортуват ли, обичат ли спорта, баскетбола? Минаха през доста спортови, както и през баскетбола, но и двете ми казаха, че не харесват баскетбола и нали тренират заради мене, за да не ме разочароват. И аз трябваше да им кажа, че те не трябва да правят нищо заради мене, трябва да го правят заради себе си. И това, което им харесва, това да правят. Той е спорт, който им харесва и за тях, а не за мене. Аз за себе си съм бил спортист и съм го взел. Сега и за тях нищо не трябва да правят за мене. Нали трябва да бъдат да правят това, което им харесва и са щастливи. Край. Това приключихме въпроса с баскетбола. Но имаше много други спортове. Плуване, конен спорт, волейбол, всякакви неща. Те къде живеят? В България или по света? Малката ми дъщеря, която е по-висока и повече прилича на мене така физически, е тук в София. С мене учи. Софийския университет, докато голямата ми дъщеря, тя е на 30 години, скоро направи 30 години и е работи и живее в Торино, родния град на майка си. Ами ето, 2008 година избирате възможността да се върнете в България. Да. И оглавявате българския баскетбол. Станах част от Българската федерация през 2008 година. По моя преценка, за мен беше възможност, искаше ми се да се върна в България, защото България ми е родна страна. Тие, които живеят в чужбина, и винаги имат изострено носталгично чувство. И понякога нещата изглеждат по-розови, отколкото са, по принцип. Но въпреки всичко, България 2008 година беше
Много прекрасно място беше. Беше, казвам беше, защото аз сега вече съм тук и не мога да дам тази оценка като страничен наблюдател. Промени ли се българският баскетбол за тези повече от 10 години? Да, българският баскетбол се промени. Сега правилата се променят, състезанията, в които участваме, състезанията, в които се стремим да участваме, изискванията са станали доста по-сериозни. Българският баскетбол иска да се развива. Ние не сме такава позиция, каквато са, например, Испания или Италия. Чувстваме финансовите кризи доста по-осезаемо, отколкото са те. Имаме още много неща да доразвиваме в сравнение с тях. Аз смятам, че вървим по добър път, след като популярността на даден спорт е експозицията му в медиите, особено телевизионно. Експозиция, защото баскетбол е хубав, динамичен, красив спорт, който увлича хората. Значи в това нещо имаме сериозни успехи. В първа, втора дивизия имаме доста мачове. Втора дивизия са повече от 100 мача, първа дивизия 72 мача. Гледаеми с много добро качество. Да завършим оптимистично. Благодаря ви. Желая ви здраве и успехи. Благодаря. Благодаря. А другата седмица ще видите втората част на интервюто с Георги Глушков, когато ще разберете какво се случва, когато от Трявна попаднеш в Феникс, как се играе без страх срещу легенди като Меджик Джонсън и Карим Абдул-Джабар, и дали ще ги стигнем американците и надминем дори.